Здравейте, майнкрафтъри! Това съм аз, за бога, и защо не съм с скин? Лай. Защо не съм с скин, е? Странно, току-що влизам в Майнкрафт и не съм с скин. Орева, се събрай. Да, тук съм аз, NC Master. Всъщност, как се пише в момента? Странно. Сеньо. Може да съм влезнал от кракнатата Майнкрафт, защото аз съм скупен профил. Где ми кракнатата. Но сено и това е втори епизод на Minecraft Adventure Survival. Както ако не сте гледали първи епизод, това е втори и ви се разви твърде много. Но както виждате, това са моите неща, моята къща. Сега ще ви покажа. Ако сте изпуснали минали епизод. Да. В този епизод мисля да направя първо да събера дърво. Let's go for wood. Да събера дърво и после какво ще правим. Мисля да направя нещо wheat ферма. И чак сигурно реших да пусна зомбайтата към третия епизод, явно, защото в момента нямам нито броня, нито нещо. Ако и да в мините в мината лесно ще умра. Не искам да си губа айтемите. И затова и миналия епизод нещо забелязах, че пак ме чувате тихо. В момента говоря, викам тук на микрофона, защото явно съм от лаптоп и затова. Така че вземам фиданки. Ябълка. Извинете, ако ме чуете тихо, ама трябва да си взема слушалки с микрофон. Или отделно само микрофон, не знам. I don't know. Тъй като съм от лаптоп. Hey little piggy. Няма да трепам. То става нож. Верно, трябва да само да събера колко ми е така. Кол. Събера малко така за пръчки. Малко бръзоволие, какво ли е така. Си направя пръчки. 40 пръчки. Даже мисля да кътна още едно. Кътя. Come on. Така. Вече ми 2 стака и 2 чачи. Един стак и 2 чачи, обърка се. Let's get some wood. And make first wheat farm. Следващата wheat ферма ще е автоматична. Тази ще е първата, за да взимам малко хлябче. Справа хляб, защото я намирам от глад. Ще е. Сега следва това да направя fencing face gate. Така мисля, че беше. Някакво трябва тръгнем да експлорвам за село. Да си такова малко семенчета. Ябла. Ай, сърце и ябълки. Така. Поне да си изкава от това. И изкава. Така. Така. Okay, we have too much. Ще направя още малко. Тук. Окей. Ще да го кътнем това. Така. Я чувствам, че тук ще почвам да оцелявам Майнкрафт.
Къде бях? Натам. О, само събера ябълката. Да, и събера ябълките клянки. Ако има да. Виждам ябълка. Ябълка, още една ябълка. Колко ли ябълки вече има? Което е хубаво, защото после ги направим златни. Това че има злато. Къща ни е малка, ама според мен ми харесва. Не е нужно. И аз си го питам. Ей, опитаме си го. Конче. О, верно. И тия ще да правим точки. Така. 40. Окей. Един гол фейс гейт ще направим. Един стак, половин стак, тия 40 ще ги оставя тях. Така. Мамо, едва един стак. Ужас. Еле скандално направо хора. Да оставим тия бутици тук. Окей. Малко ми лагна мишката. Опа, какво натиснах? Така. Така. Това ще е нещо малка фермичка за уит. Да изкараме храна. Така. Отивам да направя бързо на фенс гейтче. Гейт, фенс гейт. Фенс гейт. Така, опа. Така беше май. Да видим. Да. Леко виждам. Така. Сега направим една бутика. Също аз не знам дали имам въобще къбъл. Ще стигна за бутика и веднага ще я да изкопая някъде. Всъщност ще го взема всички, за да си направя една нова кирка. Така. Направи си нова кирка, нова баба, бутика и трябва да имам някъде семена. Само едно! Моля, я повтори. Само едно. Тук ще направя място, където си пей вода. Там.
тук да гледаме 2 пети, не? Ого, ого, ого. Hello, baby. Hello. What's up, what's up? Ого, яранч, ого. Кеф. Направо да обирам. Извинете, но малко само дъхна. Добре. Let's get this coal. Coal. Да взема малко камък. Чудо се дали да експлорвам, но там няма много точно. Чакайте малко. Да си направя малко точно. Добре. Ганто, че си е само едно айрон. Това е... има още. О, не. О, фак. Фак. Can I get it? Yeah. Up. Опа, я вижте какво става. Знаете ли какво? Някой друг път ще дойде от тук. Само да обера айрана и някой друг път ще експлорвам, защото си мога да загубя и май страх. Сега тръгнах за уид, па къде се довлекох. Само да събера тия тук. Защото аз принцип, когато играя, много се влюбва в пещерите. Това тук е така миничка. Изоставя миничка и ако намеря някакви семена вътре, ще е много хубаво. Или някакви честове там, не знам ли, диаманти. Оле. Ясно за място. Казвам се. Ого. Сега ще ме скефи да намеря тук диаманти. Тук няма нищо. Май. Ако има кеф. Не. Ей, хора, сега няма. Махам се. Махай се. О, злат. Голд, motherfucker, голд. Това се възика с мене. Мамка му грозна тъпа да ви пада. Лагна ми. Така. Ще си направя после една айрон кирка и ще дойда да експлорвам в третия епизод. Колко айрон има тука? Мале. Живурка се от айрон. И тук, и кол.
let's see. What we have here. Само не съм сигурен, тук задължително трябва да се направя айрон кирка. И айрон кирка, ама не знам. Точно сега има за един такова. За една броня, защото знам, че е от 24. Сега като взема и той айрон, ще стане точно. Ето, тук има 3-4. Да, има от не още едно. Есть още едно. Има и точно за броня, меч. Броня, сега ще ви кажа. Броня, меч и кирка. Да. Can I... What I see here? Gold, motherfucker. Добре, тук горе-долу брах всичко, ама сега чакай да взема и тоя верон. И тоя. Thank you. Кол имам 20, тук също има айрон. Добре, че си направих 2 кирки. Едната се чупи. Аз съм 4-ти левел, идеално. Също е доста малък левел, ама айде, пак си. Няма се ядосваме за такива деболи. Ся. Това тук равили е... What the fuck? Къде съм се забъркал? Значи... Сега къде съм? Help me. Да, намерих вече, намерих го. Не! Малека съм тъп! Тъпата мишка ми лагна, бе. Я им натам да видим. Стоп да това. Вече си имам доста айрон. Няма нужда от притеснение. Само трябва да видя един чест. Нищо друго. Only one chest. Ама трябва да ходя натам. Може дори да това да го и тая мина да я експорвам, в смисъл след, нали, не да снимам с нея, защото най-вероятно се изгуба. Това си ги събирам, защото мога да се направя главче. Ей, хора, намерих пътя. За първи път мина. Защото много се губа и аз и... Така.
И вън, да. Както си знаех, тъмно е. Така. Аз за Уи тръгнах, пък какви неща събрах. И това тук ни прецакаме. Много бавно става. Така. Добре, сега стига толкова. Но преди това ще легнем, ще ги изпечем, ще си направя броня разни такива глупости. Защото си взех кол. Така. Yeah, what the fuck. Така. Така си направя малко тълчове. Така, още да ви се направя. Опа, обратно. Айде. Я се изставям тук. И тръгвам с тези баковча. Така. Първо няма правим такова. Си направя една кофа. Си направя една такова. Така. Какво стана, бе? Падна го в водата. Още 3 пъти трябва да има. Аре, бе, бързо. Нашата уит френичка. Мамо, това стигна едва за 3 реда. Сега колко стигнало. Колко?
колко е това тук. Така. Един меч. Една кирка. Още една кирка си направя, пак да се имам. Така. Меча. И почвам да си правя вонята, панталоните. Каската. Чакам да се изпече още. Айде, кои часа бие. Си правим обувки. Така. И останаха още. Трябва да се изпечат още 8. Така горе да видите перничката. Горе песара, аз викам да чупа за сега. Да взема тревата. Странно, как ли ще изглежда къщата ми с сменена текстура? Аз имам... Кои имам, аз не знам. Озокрафт, май Джон Смит. Съм сигурен. Едва 19 семенца. 25. Колко малко имаме, вече имаме 30. Добре, 31 семена, това цвете го посадя. Нека си тук, да си взема мотичката и го посада. Кое е това блокче грас? Ай го слагам някъде тук.
Това вече са изпекло. И нашата броня е завършена. Така. И това беше днешният втори епизод на моето оцеляване. Такова сървайване. Survival. На име Adventure Survival. Дано ви е харесал. Харесвайте, коментирайте, абонирайте се и до скоро!